И здравейте, аз съм myself. Това е следващия епизод на Survival Games. Играем на Zone 85 Revamped. Преди това снимах два епизода, мисля, че в смисъл два клипа. Но единия завърших на второ място. В смисъл много добра игра направих, завърших на второ място, а на другия дори спечелих, но бяха малко така прецакани като рендър. В смисъл снимах ги в грешен формат, като цяло Майнкрафта и саднат съм. И... Охо... не си познал, брат. Това е може би Zone 85, единствения мап, който го знам. Горе-долу. Добре, ти тръгвай натам. Само да не ми извадиш меч. Добре. Не. Имаш ли меч? Кажи ми, че нямаш. Окей, аз имам. Така. И сега... Допа. Да си подредим нещата. Така. Добро начало. Като за айтеми. Сега. Тук. Добре, има храна поне. Така. Тук. Добре, лък. Още храна. И имаме 5 стрели. Така. Въдица ще ми трябва. Не бих отказал. Лък още един ще си го взема тук. Никой друг да не го взима. Така. Сега. Пръчка, също меча ще го взема. Още храна. Още храна, флинт. И това ще го запазя. Ще го оставям предвид. Тук чест, не знам дали има. Тук влиза ли се от някъде? Влиза се. Охо. Има, бе. То не е един. Useless. Нищо, все пак да не ги взима някой друг. Там също има чест. Така. Тук има и горе, има, да. Така. Добре, от към стрели сме супер. Добре. Още един стоун меч. Не го ли взех? Не. Просто не искам те да ги взимат и да става... Да стават по-гернати. Добре. Ето още един стоун меч. Така. Те доста се поизбиха, смисъл. И те не са по-назад от към герването. Но вече от към честове... От към знания къде са честовете, аз се изчерпах. Тук сигурно има, обаче откъде се влиза. Видях чест. Май. Добре. Сега ще намерим входа на това. Ето го. Добре. Така. Чест. Не. Нищо, поне чувам. Ако има някой, ще чуя. Оу. Найс. Така. Почти в айрон сме. Така.
Просто си оправям инвентара. Няма да ги фърля тези айтеми. Все пак ще са нужни на някой. Но добре. Значи тук е Tier 2 chest. Това вече го знаем. Сега. Само един ли е честа? Мисля, че тук горе имаше един път бях умрял. Да. Еми, какво взех? Добре, тук, някъде. Тук, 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 тук. Какво е, бе? Добре, както и да е. Добре, то имам, можем да го вземем. Поне аз така си мисля, де. Къде изчезна? Ага. Дъма меч. Не. О. То пич. Малко. Така, 100 дъма меч. Право ми изкара къла. Аз взех ли му го? Да. Добре, искам да взема запалката обаче. Така, тя е на 4. Въдичката на 3. Ами... една айран каска. Мисля да ги изгоря. Добре. Ара бе, що по 7 пъти трябва да горя. Да ми свърши запалката. Тази запалка е тук. Всъщност, е така ще направя. Така. Надявам се да се горят. Добре. Супер сме. И ще направя още една запалка. Която я оставяме тук. What? Добре, тук знам, че имаш чест. Една айран каска ми трябва. О, мерси. Така. Добре, не ги ли изгорих? Ето, фърнам. Така виждам поне, ако идва някой. Какво ще има да фърлям? Ето, изгорих ги. 4 човека сме, трябва да сме двама за 9 матч. Ще сложа тази запалка тук. Да не се прецакам на 9 матча. Добре, един човек. Ни трябва да убием. Но идваше оттам светкавицата. Добре. Ще идем на спауна. Само да не... Добре. На къде да отидем? Ще си крафнем още стрели. Така и така сме тук. Така. Вече имам огромно количество стрели, с които да работя, така че мисля, че ако стане нещо, с тях ще се измъкна. Ехе, не. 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 Не бе, брат. Леле, то ми изкара къла, не го бях видял.
О! Добре, супер. Супер сме. 60 секунди, фак. 60 секунди за 9 матч. Фърляме бързо нещата, които не ни трябват. Не! Олеле. Не, майка му да. Хора, това ще от клипа. Надявам се да ви харесал, ако е така, дайте лайк. Абонирайте се за още. Аз бях iSelfless и чао.